Сънсет е изключително практична улица. Тя е много дълга и минава през много квартали. На нея има от всички крайности, от много богати до много бедни. От много старите до много модерните къщи, които продължават да се строят по протежението й. Ако идвах в Лос-Анджелис от някой друг край на света, ще искам да видя всички части на Лос-Анджелис за възможно най-кратко време. Ще си поръчам тур по булевард Сънсет. Това е нишката, която свързва повече от век хаотична история. От испанските заселници построили полеви пост в неплодородния пустинен район. До създателите на филми, които видели Портокаловата горичка и съзрели в нея Вавилон. От ревностните евангелисти, които създали радиостанция, вдъхновила хиляди верни слушатели. До нахалните трафиканти на алкохол, чиято забранена течност се изливала в нафуканите клубове по протежението й. Тези и хиляди други безпътни души обитавали булеварда, известен в целия свят. Легендарността на булевард Сънсет идва от филмите, той е известен от историята на рока. Хората, които са живели на него, хората, които са изпълзявали от разни забранени места на четири крака, всички онези неща, които са ставали тогава и продължават да стават. Тук е пълно с живот. За някои това е булевардът на надеждата, за други пътят на отчаянието. Мечтатели, мошенници, артисти и интерпретатори идват тук, за да търсят своето място под слънцето. И по пътя си преминават една от най-великите улици на света – булевард Сънсет. Големите улици. Булевард Сънсет. Булевард Сънсет се намира на западния бряг на Съединените щати, на територията на Лос-Анджелис, Южна Калифорния. Тази голяма улица пресича планините Санта Моника, минавайки през 4 различни града и дозина квартали. Булевард Сънсет започва от центъра, историческото рождено място на Лос-Анджелис. През 1781 година 44 испански войника дошли тук от Мексико, за да построят колониален пост. Те го нарекли Ел Пуебло де ла Рейна де Лос Анджелис, т.е. градът на кралицата на ангелите. Години наред Лос-Анджелис останал малко заспало градче, докато през 1847 година Съединените щати го обявяват за свой, като придобивка от Мексиканско-американската война. Ранните заселници използвали булевард Сънсет за придвижване на добитъка. През по-голямата част на 1800-те години Сънсет бил безименен мръсен път. През 1988 година неизвестен бюрократ решил да му даде официално име, навярно вдъхновен от това, че пътят отвеждал пътуващите на запад към залязващото слънце, той го кръстил булевардът на залеза. Началото на века превърнал заспалото западно градче в оживен град. Но тъй като растял твърде бързо, мнозина от първоначалните му жители избягали. През 1930 година Чайнатаун бил определен за гнездо на поредната скъпоценност в короната на Юнион Пасифик – железопътната гара. Последният велик железопътен палат, построен в Съединените щати. Великолепната испанска архитектура на гарата е част от богатото културно наследство на града. По онова време гарата кантяла от гласовете на звезди, сенатори и служители. Днес тя служи на забързаните граждани, които минават под нейните сводове, мозаечни подове, свързващите подлези
запътени към източния изход. Тези прекрасни стоманено-стъклени композиции покриват първата станция на новото градско метро. По време на реконструкцията за новото и предназначение, разкопките разкриха останки от предишния Чайнатаун. Част от това историческо наследство бе художествено вписано в интериора на източния изход. Това зад мен е речно легло, създадено от скулптора Мейсън, художественият ръководител на групата. Ако го разгледате отблизо, ще забележите много интересни подробности, като подкови или различни вкаменелости. Тук има какво ли не, стари бутилки, части от порцелан, както и не чечене, което също беше намерено тук. Гледащите отгоре пътници на източния изход са едно огромно платно на художника Ричард Уайът. Образи на натурални американци, заселници и съвременни жители, лицата на Лос-Анджелис и булевард Сънсет. Излизайки от портите на гарата, градът се оживява от звуците на музиката. Това е улица Оливера. Днес целият мексикански пазар празнува създаването на Лос-Анджелис. Създадена през 1930 година, тази плаза се състои от най-старите постройки в града. Вилата е построена от обичайните печени на слънце тухли. И къщата на Сеполоведа, първата викторианска тухлена къща. През 1860-те години района на Плаза, който включвал хотел Пико и самата Плаза, по това време били центърът на Лос-Анджелис. Днес Оливера е известна туристическа забележителност и отправна точка на всички анжелинос, тръгнали за мексикано-американският празник. Извивайки на запад, Сънсет минава през малки стопанства и стари къщи. Само на 3 км по-нагоре пътят минава през кварталите на Еко Парк и Силвър Лейк. Еко Парк е оживено място, дом за новопристигащите, устремени към американската мечта, както и за онези, които едвам свързват двата края. Кварталът е получил името си от парка и езерото, което е дом за водните лилии, патиците и водните колела. В парка се провеждат множество разноцветни панаири и фестивали. Ежегодният фестивал на Лотос е официален празник на азиатските и тихоокеански островни култури. Фестивалът се вдъхновява от цвета на лотоса, който вирее в езерото. Според местните легенди, тези лилии са поникнали от семена, хвърлени в езерото от китайски мисионери, посетили града през 1920 години. Още от началото Еко Парк е бил дом за търсещите евтин подслон емигранти. Германци, руснаци, поляци и шведи се заселили на улиците около парка. Също така парка е служил за фон на странната индустрия, наречена кино. Процъфтяващите студия събирали снимачният екип и актьорите и пристигали по Сънсет, за да снимат комедиите си в живописния парк. Сцените често били създавани специално за района. Над Еко Парк се извисява замъкът на ангелите.
Тази помпозна куполовидна сграда е дом на фундацията, основана от ревностната евангелистка Ейми Семпъл Макферсън. Но сърцето ми е изпълнено с радост, че се завръщам сред свои. Нейната вдъхновенност и емоционалност запленявала публиката. Сега ми помахайте с ръка, Господ да ви благослови всички до един. Много съм щастлива, че имам възможността да говоря пред радиопубликата. Радиопредаванията с нейните неделни сутрешни изпълнения изпечели хиляди верни почитатели и я направи звезда. Хора като вице-президента на Съединените щати, известни актьори, също са били нейни почитатели и идвали с нея в радиото. Тук е било студиото, което се препълвало чак до тавана. Екопарк, както се досещате, отново станал известен не само като част от Лос-Анджелис, а и като религиозно средище в целия свят. Но Макферсън не била застрахована срещу опасностите на съдбата и известността. През 1926 година тя изведнъж изчезнала и забягнала Санта Моника. Това, което репортерите нарекли мистериозно изчезване, се оказало младежка лудория. Скандалът умърсил името на нейната църква и унищожил личността й на религиозен лидер. Била е тъжна история. Била е на самият връх и паднала на самото дъно. Тя е била важна личност за града. Вероятно е изпаднала в нервна депресия и се пристрастила към наркотиците. През 1944 година Ейми Семпъл Макферсън починала сама от свръхдоза. Булевард Сънсет има и тъмна страна. За Екопарк това са бандите. Създателката на филми Алисън Андърс е живяла и работила в квартала. В нейния филм от 1997 година «Ми вида Лока, моят луд живот» се разказва за членовете на местна банда и техните истински житейски проблеми. Как си? Добре, а ти как си? Айде, къде се губиш? Кварталните връзки са особено силни в Екопарк. По време на вълнение в Лос-Анджелис през 1991 година всички жители се вдигнали задружно, за да се защитят от външните мародери. Местните банди също се присъединили към тях, за да защитят квартала си. Всъщност те излязоха и защитиха квартала си заедно с полицията. Така помогнаха на всички. Беше невероятно, сякаш казваха: и аз живея тук. И това не беше просто случайно, включиха се всички банди. Не беше само една, бяха всички. Днес всички белези от вълненията вече са изчезнали в Екопарк. Останал е само оптимизмът и заслуженото чувство за гордост. Тук има испаноговорящи, азиатци. Може да се видят хора от всякакви култури, но всички те са много добри и приятни съседи. Аз съм бил в една от бандите на Екопарк, може би около 15 години. И това е положението, нали знаете? Храната е чудесна, почти всяка вечер. Ходя в един от местните ресторанти. Много приятно място. В западна посока Екопарк преминава в Силвър Лейк, простоват квартал, чиято самобитна култура влияе на целия му живот. Силвър Лейк беше неизвестен квартал, почти никой не го знаеше, беше нещо като тайна общност, но сега вече го има на картата. Поради няколко причини. Концертите, които се организират тук, както и сцената за независими прояви. И сега наоколо се мутаят някакви хипстери. Всеки август по време на Сънсетския панаир, булевард Сънсет се затваря за коли. За 2 дни жителите излизат на улиците, за да отпразнуват необикновеното си местоположение в Лос-Анджелис. Моето мнение за Силвър Лейк е това, че тук е различно, защото живеят най-различни хора, има различни общества, и етнически, и сексуално. Повечето от тях са отворени и затова има голямо разнообразие, места за хранене, магазини и много е хубаво. Много е хубаво.
Продължавайки пътуването си, стигаме до един петлъгълен кръстопът, откъдето започва началото на световната столица на забавленията Холивуд. Тези 11 км от булевард Сънсет съвсем не са набързо скълъпени декори за забавление на туристи. Това са най-добрите произведения на световните дизайнери, аранжори, оператори и звукови техници, които произвеждат музика, звезди и филмови продукции, които се гледат по целия свят. Но Холивуд не винаги е бил мека на шоу-бизнеса. В началото на века той е бил заспало градче в предградията на Лос-Анджелис. През 1911 година Нестор Филм Къмпани построява първото холивудско филмово студио на ъгъла на Сънсет и Гоуър. Те търсили топлина, слънце и широки пространства. И ги намерили тук, в Холивуд. Тук имало само няколко ферми, ранчо, обитавани от местни жители, които обичали спокойствието. Изведнъж тук започнали да тичат каубои, да стрелят с пистолети. И както можете да си представите, между местните жители и киностудиите възникнали проблеми. Само за няколко години кратките дворолкови комедии се превърнали в помпозни и сложни продукции. На този ъгъл през 1916 година режисьорът на неми филми Дейвид Грифит заснел епичният си игрален филм «Непримиримите». Той построил огромни вавилонски кули, високи повече от 70 метра, на самата улица. Те се издигали толкова високо, че се виждали от много километри. Така се превърнали в забележителност на Холивуд. Хората идвали за да гледат огромните тълпи по стълбищата на Вавилонския палат, израснал някак неуместно над тихите жители на Холивуд. Тези огромни декори с фантастичен произход, построени в един малък град като Холивуд и останали тук задълго, възбуждали хорските фантазии. Фабриката на мечтите се оказала видима. Съвсем скоро тези фабрики за мечти се разпрострели по целия булевард Сънсет. 20th Century Fox, Warner Brothers, Columbia Pictures и още много други независими студия подхранвали световния апетит на тази изключителна форма на забавление и създали феноменът познат на всички като филмова звезда. През 1920 години любимата звезда на целия свят бил скитник. Известността на Чарли Чаплин му дала възможност да пише, режисира и участва в собствените си филми. През 1922 година той се здобил със собствено студио на ъгъла на Сънсет и Лабрея. Сега тази забележителност е под грижите на A&M Records, които използват студиото за централен офис на фирмата. Тази сцена все още е действаща. Има въжета и тежести, които не са от най-модерните технологии, но все още работят. Имаха намерение да я затворят, но после се отказаха. Направихме реклама и сега около 150 дена годишно имаме поръчки за залата. Това студио е богато на история. Тук снимахме "Ние сме света" през 80-те. Убедена съм, че духът на Чаплин още обикаля тук. Много от хората в Холивуд вече ги няма тук, както и много от забележителностите на булевард Сънсет. Мястото изглежда сякаш се е променило, но всъщност не се променя. Много от сградите, които сякаш бяха вечни, бяха разрушени. Много от хората, които изглеждаха незабравими, си отидоха и ги забравиха. Ъгълът на Сънсет и Вайн някога е бил най-големият център за радиопредавания на света. Тази постройка на Сънсет и Лабрея имала необикновен вид във формата на огромен покрив на кола. Там, където Лаурел пресича Сънсет, огромният магазин е изместил група чаровни магазинчета. Но не всичко е загубено.
Една от оцелелите се намира на ъгъла на Сънсет и Шрайдер. Когато била открита в навечерието на новата 1923 година, Холивуд Атлетик Клъб била най-високата сграда в Холивуд. Днес 9-етажната кула се използва за офиси, но клубът е възобновен и отново една от горещите точки на Холивуд. През 1970 година, когато композиторът Джони Митчел изпя думите "Павираха рая и направиха паркинг", раят, за който говореше, беше градината на Аллах, на ъгъла на Сънсет и булевард Крещън Хайтс. Този екзотичен хотел представлявал множество бунгала, заобиколени от буйна растителност. Беше много красиво, много екзотично, сякаш беше излязъл от арабска приказка. Архитектурата му беше абсурдна, но красива. Дороти Паркър, Скот Фицджералд и Ернест Хемингуей са сред писателите, които наричали градината на Аллах свой дом и са му дали лоша, неуместна репутация. Между Холивуд и Беверли Хилс се намира най-известната част на тази велика улица – отсечката Сънсет. Тези 2 километра, които дават почест на хедонизма, безсрамните промоции и най-известните барове на света, винаги са привличали като магнит известните, както и неизвестните. За онези, които искат да се поотпуснат, това е точното място. Отсечката Сънсет е била най-неорганизираното място в Лос-Анджелес. Имам предвид, че не е имало истинска полиция, нито истински закони. Била е зона извън закона, ничия земя. Затова там са се построили всички известни клубове и ресторанти. В миналото тук е имало места като Сиро, Да Плеерс Клъб и Трокадеро. През 60-те клубове като Уиски Гоу открили нова ера. Първият и най-известен рок-клуб привличал като магнит новоизлюпени състави като Doors. С настъпването на 60-те все повече рок-музиканти прохождали на отсечката Сънсет. В техните зори се проявили хипитата и децата на цветята, една генерация на бунтовници, търсещи нов начин на живот. Беше през 69-та, когато родителите ме заведоха на Сънсет. Там беше пълно с хипита и страшно се развълнувах, защото сякаш се връщах от дома, направо полудях. Бях на седмото небе. Днес има клубове като Рокси, Рейнбоу и новите деца на отсечката Наус of Blues. За онези, които мечтаят да излязат пред публика под светлината на прожекторите, отсечката Сънсет е като зелена улица към царството на рок-н-дрола. Хората от целия свят се стичат на булевард Сънсет, за да се пробват като музиканти. От Кис до Лед Цепелин и Дорс, за който да се сетите, той бил тук на булевард Сънсет. От 1965 година музиканти, композитори и музикални продуценти започват да се обезсмъртяват в Гуитар Сентър на алеята на славата. Моля, посрещнете господин Стивън Стилс. Като музикален център, Гуитар Сентър предлага на музикантите най-добрите инструменти, които могат да си позволят за парите. От обикновените кухарки до мултиплатинените звезди. Любовта към музиката има и своята награда. В центъра се събират най-различни хора, които говорят на един и същ специален език. Имаше едно момче, което висеше тук по цял ден. Веднъж, като си свиреше, се обърна към мен и каза: "Някой ден Стиви Ондър ще ми купи това пиано." Един ден Стиви дойде, щеше да купува нещо, но като го чу да свири, се спря. Потупа го по рамото и му каза: "Ей, свириш много добре." После отиде в другата стая и започна да пробва разни инструменти. Като свърши с пробите, се обърна към Майк Хайтауър
Работеше тук като продавач и му каза: дай на това момче онова пиано. Ако не сте музикант, но искате да станете съпричастни, има едно място, където може да отидете. Sunset Tattoo. Тук сме татуирали членове на Мотли Крю, Guns N' Roses, Cher, Били Айдъл, Ози Осбърн, LL Cool J и напоследък Арън Невил. Тупак, последният беше Тупак Шакур. Да, има много хора, които идват тук, за да видят къде са се татуирали любимите им изпълнители и се татуират само заради това. Внимавай да не сгрешиш, това тук е отдолу. Добре, това отдолу, дето отгоре. Тук се грижим за всички и правим каквото поискат, но ние решаваме как да ги нарисуваме и обикновено са доволни. Разликата между звездите и клиентите е незначителна. Отдавна искам да си направя татуировка. От 14 годишен знаех какво точно искам и каква големина, но се колебах, защото знаех, че това ще ми остане докато съм жив, затова не го правех. Това е нещо, което има значение само за мен и то е доста отдавна. Онези от отсечката много не ни прощават, но за нас е по-важно да продължаваме да си гледаме работата. Татуираме и се интересуваме от всичко свързано с татуировките. Ето, погледни се. Вижте. Жилото на татуировката може да боли, но казват, че плоската шега боляла много повече. Готови ли сте за друго изпълнение? Ако се замислите за онези, които правят комедии, ще разберете, че потърпевшите са те. The Comedy Store, отворен през 1972 година, често се сравнява с комедиен колеж. Ричард Прайер, Ред Фокс, Джони Карсън, Джим Кери, Робин Уилямс, Джейн Лено, Дейвид Летърман, всичко са работили и са тръгнали от тук. Да, господине, аз съм и приятел. Знаех си, че си приятел, но забравих как се казваше. Лиса Кордов. Виждал съм много хора, които идват тук, започват работа и смятат, че следващата седмица вече ще имат шоу в телевизията. А това не става така. Когато пораснах, децата от класа започнаха да ме наричат Спрякор. Ей, Прякоре, ела тук! Тогава почувствах, че става нещо странно. Разни странни усещания, но не знаех дали от маслините или от това, че изядох турбичката. Никой не става звезда за една нощ. Джим Кери е бил тук 12 години. Това е Ричард Гир, в кулминационната точка на всичките си филми. Качих се на сцената и го направих, но никой не се засмя. Това беше първия ми път. Играх цели 6 месеца без някой да се засмее. Това беше най-болезнено. Най-болезненото, което някога съм правил. Да се изправя пред непознати хора и да ги накарам да се смеят. Трябва да си луд, за да го искаш. Излизах всяка седмица и нищо. Приготвих чисто нови 3 минути и пак нищо. После постепенно започнах да включвам какво точно да направи и как да ги накарам да се смеят 3 минути. След това минаваш на 4, на 5 минути, 6, сега вече прави около 45 минути. Като много от сградите на Sunset, The Comedy Store е преживял много трансформации. Бил е нощният клуб Сиро, където Нат Кинг Кол е станал звезда, както и дом за Рат Пак. Наблизо в тази изящна кула
Някогашните модерни апартаменти сега са луксозен хотел. Този надменен магазин от 60-те години се е превърнал в място за изпълнение на рок-н-рол и все още съществува. Но най-старият оживял на отсечката е елегантният замък Мармонт. Построен през 1927 година, неговите сгради са една малка колекция от архитектурни стилове. Лоби във френски придворен стил, испански пристройки и луксозни бунгала. Първият обитател на това място е бил Хауърд Хюс. Когато за пръв път дошъл в Холивуд, той бил доста буен млад продуцент, който търсил да купи студио. Тук той се почувствал като у дома си. Басейнът тогава е бил голямо предимство, както и самата постройка. През 1970-те години хотелът преживял тежки времена. Работата рязко спаднала и предишните елегантни бунгала запустели. В мрачната част от неговата история тук починал комедиантът Джон Белуши през 1983 година от свръхдоза. Но дори и в тези лоши години замъкът Мармонт запазил своя блясък. Това, което винаги ме е впечатлявало за замък е, че хората продължават да идват в него не само заради изобилието, което им се предлага, но и заради спомените. Мисълта за самия замък ги привлича много повече, отколкото останалите неща. През 1990 година Андре Балас купил хотела и възстановил загубеното му лустро. Днес замъкът Мармонт е най-старият хотел и продължава да работи като такъв. Към тази част от отсечката ежедневно прииждат потребители, привлечени от чара на малките градчета. Това е Сънсет Плаза, шикозна колекция от бутици, ресторанти и открити кафенета. Всички райони от булевард Сънсет са минали през кръговрата на успеха и падението. Сънсет Плаза дължи сегашния си успех на ресторантьора Еди Керковс и неговия ресторант Ладом. Едва ли щяхме да имаме такъв успех, ако ресторантът се намираше на някоя малка уличка в Холивуд. Мисля, че тогава нямаше да успеем, защото хората обичат големия булевард. Обичат да гледат тълпата. През 1971 година той отворил Ладом срещу няколко долара и една наистина голяма идея. Обърнахме се за помощ към някои наши приятели, като Род Стюарт, Елтън Джон и Оливия Нютън Джон. Успяхме да събереме 2-3 500 долара от общо 50 души. С тези пари отидохме в банката. В банката бяха много впечатлени от имената и веднага ни попитаха колко пари искаме. Печалбата на първите инвеститори била изплатена в храна и напитки. Но именно звездите довели със себе си големите инвеститори в Холивуд. Днес тези големи играчи прекарват обедната си почивка в Ладом, 5 дни в седмицата и често резервират определена маса за цялата година, правейки Ладом място, където се обядва. Когато стане въпрос какво трябва да се види, най-добре го казват големите билбордове по отсечката Сънсет. На Tower Records билборда показва кой е на върха на класацията. Билбордовете са особено популярни на булевард Сънсет, защото преди всичко показват, че тук има много звезди. Те се разхождат и живеят тук. И когато се качат в колите си и минат от тук, те обичат да виждат лицата си закачени навсякъде. Крис Гантус е дизайнер на билбордове. Неговата фирма създава огромни натрапващи се плакати за музикалната индустрия. Всеки път, като се издаде нещо ново, някой нов запис, обикновенно ни изпращат корицата на албума, откъдето го прекопираме или рисуваме на ръка, но в огромни размери. Например, днес ще поставим Мадона. Искаха тя да е различна. Решихме да я направим така, че цялата да свети. Поставихме я в голяма светеща кутия с детектори, сензорите ще се включват и изключват всеки път, когато някой мине край нея. Технологиите напредват. Все повече и все по-малко билбордове се рисуват на ръка.
Понякога рисуваните не изглеждат много добре. Много скоро художниците, които се занимават с това, ще изчезнат. Старите методи отстъпват на новите и съревнованието да бъдеш най-големия и най-забелязвания личи по всички сгради. Те се извисяват над отсечката, дезориентиращи и неизбежни. С настъпването на уикенда броят на населението в Западен Холивуд се увеличава повече от 3 пъти. Доста често това се превръща в проблем за пазителите на реда тук. Тук, привлечени от нощните клубове, изведнъж се изсипват толкова много хора, че почти винаги има задръстване. Понякога са необходими 45 минути, за да отидеш от една пресечка до друга. А това затруднява работата ни. Години наред отсечката била пълна с проститутки. Но през 1984 година отсечката била узаконена като Западен Холивуд и дните на беззаконието свършили. От тогава улиците са чисти, макар че все още има туристи, които си търсят белята тук. Ако някой попита къде е купонът, ще му кажа: вземете си билет и вървете в някой нощен клуб, да слушате музика. Ако търсите някой друг вид забавление, повече не ги търсете тук. Отсечката Сънсет вече е чиста и забранена. За рая. От края на отсечката започва друг свят. Билбордовете и забавленията отстъпват мястото си на обширни зелени площи и възхитителни домове. Навлизаме в зоната на избраните Беверли Хилс. Тази част на Сънсет ни припомня кои са двете богоизбрани места на света – Бел Еър и Беверли Хилс. И от двете страни на улицата се вижда, че са разположени на огромни площи. Това са наистина огромни площи. Обикновено заемат между 4 и 6 декара. Доминиращата архитектура е комбинация от средиземноморски и испански стилове на строителство. Вижте само какви паркове. Целият този район на булевард Сънсет спокойно може да се нарече първа класа, защото всички са първокласни. Купуването на самата къща тук показва, че печелиш милиони долари. И то поне 6, 7, 8 милиона и повече. На север от Сънсет цените стават още по-високи. Единствената търговска постройка на булевард Сънсет в Беверли Хилс е розово-зеленият оазис, известен като хотел Беверли Хилс. Известен в целия свят, този гранд хотел винаги е излъчвал особена мистика. Построен през 1912 година, целта му била да привлече хората от петролния бизнес, който така и не се развил. Но истинският му разцвет настъпи с пристигането на новите холивудски богаташи. В изгрева на немите филми през 20-те, Дъглас Фейербанк, Мери Пикфорд и техните приятели често се спускали с конния трамвай надолу към булеварда от тук. Често след тежките дни на конете, често при игра на поло те разпускали край любимия им плувен басейн. Често идвали в хотел Беверли Хилс, понякога само за вечерното си питие. Обикновено са пиели тук, в този малък бар, скрити от чужди погледи, близо до детската стая. Детската стая по-късно била превърната в бар, който нарекли полусалон. Филмовите звезди, които идвали тук, за да се наслаждават на коктейлите и красивия залез, сега са заместени от големите риби на шоу-бизнеса, които често пристигат сутрин за обилна закуска. Особената мистика на полусалона се състои в общността, която се събира и среща тук. Където и да се намираш по света, просто кажи на някой, че на определена дата ще се видите в полусалона.
Няма нужда да споменаваш Бевърли Хилс. Той ще те разбере. През 1995 година собствениците инвестирали $200 милиона за ремонт на хотела, като го направили още по-елегантен и луксозен от преди. Не бил пропуснат никой детайл. От момента, в който влезеш в лобито, си заобиколен от комфорт. Запазената марка на хотела са тапети на бананови листа, които покриват коридорите, водещи до луксозните апартаменти. Тук може да видите безценни антики, вносни китайски копринени завеси, умивалници от италиански мрамор и разкошни кристални полюлеи. Заобиколен от зеленина, басейнът на хотела е пълен с легенди. Тук редица звезди от Джин Харлоу до Фей Дънауей са прекарвали безкрайни следобеди, попивайки лъчите на калифорнийското слънце. За много запазената марка на хотела се намира в края на грижливо поддържаните алеи. Тук тихите и изолирани бунгала неведнъж са предлагали убежище на отдалечените от домовете си филмови легенди и милионери. Но за всички гости 5-звездното обслужване е това, което придава собствена класа на хотел Бевърли Хилс. Повече от 50 години тук, в хотел Бевърли Хилс, се спазва определена традиция и наше правило номер 1 е да проучим клиентите си още при тяхното пристигане. Така подготвяме лично меню за всеки от тях. На практика аз сядам и говоря с тях за техните любими ястия, след което им ги предлагаме. За нас не е важен факта дали храната ще бъде запазена хотелска марка. Нашите ресторанти са на нивото на най-добрите ресторанти в Лос-Анджелес. Ние предлагаме най-доброто, сервираме най-доброто, което може да намерим за вас. Напускайки Беверли Хилс, северната част на булевард Сънсет навлиза в Бел Ейр. Друг изключителен квартал с невероятни площи и луксозни къщи. Но там, където свършва Бел Ейр, започва съвсем друг живот. От тук започват 170-те хектара на Калифорнийския университет в Лос-Анджелис, напълно заслужил своята световна известност. Академичният елит, влязъл в университета, може да избира от поредица дисциплини, от филмопроизводството до медицинските изследвания и всичко между тях. След като напусне Бел Ейр, Сънсет се извива между няколко много богати квартала, но без особености. Районът на Пасифик Палисадис олицетворява твърдението, че Калифорния е центъра на модния живот. Може би заради репутацията им на модерни, повечето калифорнийци гледат на колите си особено сериозно. Тук има приблизително около $300 милиона Ферарита и други автомобили. Повечето от тях са единствени. Това е F-40. Това означава 40 годишнината на Ферари. Тази кола струва между 250-300 хиляди, може би 350 хиляди. Тя е много мощна кола, с която можеш да се състезаваш по улиците. Всяка година Пасифик Палисадис организира автошоу за благотворителни цели, което често събира повече от 300 хиляди души в тази малка общност. Ние сме в едни от водещите в този бизнес на Пасифик Палисадис, тъй като от 3 години организираме тези автоизложби. Тази година представяме марката Ферари. Миналата година също имаше определени марки. Показахме Мерцедес, Пакард и Студебейкър. Тази година представяме предимно Ферари. Фераритата винаги са се отличавали от масата.
Но има едно нещо, което не се купува с пари – приятелската атмосфера на палисадите. Имаме късмет, че тук все още има място, където децата може да отидат и да си купят нещо или да се подстрижат, без да плащат. Морт и аз все още получаваме обаждания да занесем обяд на деца, чието родители са забравили да им го приготвят. Това е много специално и забележително място. От 27 години Морт и неговата съпруга ръководят Мортс Дели, една неофициална институция на палисадите, която служи на местното общество. Ако попиташ 5 души за едно нещо, ще получиш 5 различни мнения. Всеки си има свое мнение, но самите хора са прекрасни. Но всички те ще се съгласят, че Мортс Дели правят чудесни сандвичи, от които някои са наречени на улици. Следващият път, като минете през палисадите, отбийте се при Морт и си поръчайте шунка, сирене, зелева и руска салата на ръжено хлебче, който се нарича Сънсет. В края на това пътуване има един скрит оазис. Убежище, което ще ви предложи много повече от очакваното. Това е градината на спокойствието и свещеното езеро на братството на себеотдадените. Една източна религия, донесена в Калифорния през 1920 година от нейния основател Парамханса Йогананда. Езерото и неговите околности били дадени на Йогананда благодарение на сънят на един мъж. Този мъж се събудил по средата на нощта. Сънувал сън, в който му разказвали за църквата на всички религии и тогава решил да даде езерото на църквата на всички религии. Погледнал в телефонния справочник и видял телефонния номер. Така той се обадил на Йогананда посред нощ. Йогананда отишъл на телефона и му казал: разкажи ми за мястото. Преди мъжът още да обелил и дума, защото е знаел, че това е Божията воля и трябва да я приеме в името на братството, чиято земя днес е свещено място. Сънсет завършва по великолепен начин на брега на Тихия океан. Може би най-подходящият начин за тези 44 километра на нестихваща енергия, екстравагантност и съзидателство. Макар и вече забравен, режисьорът на неми филми Томас Инс е един от първите ценители на красотата на този бряг. През 1911 година той създава филмова площадка, пресъздаваща подробна картина от живота на Стария Запад. Томас Инс построил истински индиански лагер заедно с шатрите и всичко останало, който просъществувал до 1919 година. Тук са живели истинските сиукси. Там, където са живели и работили индианците, сега се намира ресторант Гладстоун. Той също е част от модерната история. Гладстоун е идеалното място в Лос-Анджелис, където можеш да пинеш Блади Мери и да се насладиш на залеза, преди да се отправиш обратно към града. Сега ще се отправим към града и ще минем през една от най-прекрасните местности в Южна Калифорния – Пасифик Палисадис. Булевард Сънсет успява да събере в себе си цялата енергия и жизненост на Лос-Анджелис само в една асфалтова лента. В града, в който постоянно стават промени, една улица винаги ще остане непроменена. Тя се вие, извива, широка е, хълмиста, има много бързи места и ужасно бавни. Това е един прекрасен път. Жалко, че по него има толкова много забранителни знаци.